Здраво, утро! Тази събота започва. Аз съм Митю Маринов. Здравейте и от мен, без те събри. Последните две седмици минават по знака на случващото се в Близкия изток. Днес ще опитаме да разберем какво е бъдещето в ивицата Газа от тези, които най-добре знаят. Освен това, очаквайте свидетелски разкази от специалния ни пратеник Петър Нанев, който е на метри от войната. Но все пак сме чак до 11 часа. Както казваше колегата Сашо Кадиев. Затова имаме време за пътешествия, срещи с вдъхновяващи хора, музика. И като казах музика, графа ще бъде при нас с най-новата си песен. В тази събота очаквайте. Новата война, ивицата Газа и светът в очакване на неизбежното, коментират журналистът Мохамед Халаф и бившият заместник външен министър Любомир Кючуков. Тайните на израелската войска и животът в ивицата Газа от първо лице. Разкази пред Бесте Събри. Мигрантската вълна и България, говори председателят на Държавната агенция за бежанците Мариана Тошева. 105 дни на вода, 4444 морски мили в Атлантика. Стефани Максим Иванови с номинация Будители на десетилетието. На среща Петя Дикова, живот като на кино, Мария Конакчиева. И още разходка из потайностите на неповторимите Родопи. Виктория и Кевин, които делят сцена с Риана, Дженифър Лопес, Джастин Бибър и Джанет Джексън. Графа – животът е музика, музиката е живот. А докато ние чакаме графа да дойде, вие вижте къде е Стаси Цалова и какво време ни очаква. Здравейте! Радвам се да ви видя от Нюсрума на BTV. Този път сме тук, защото искам да ви разкажа за вятърът, който духаше тази нощ. Във Враца достигаше 100 км в час, но благодарение пък на същия този вятър във Враца сега се събуждате с много високи температури и там температурата е 26 градуса. В Карнобат пък е доста хладно, там има дори мъгла. Всички, които са в планината сега, искам да ви предупредя, че там е твърде ветровито. На Мургаш и на Черни връх духаше ураганен вятър, дори преди малко. На Мусала вятърът беше бурен. Температурите, виждате, в по-голямата част от страната не са като във Враца, 26 градуса. Наблюдаваме страницата на Националния институт по метеорология и по хидрология. Днешния ден ще остане ветровит. Максималните температури ще бъдат много високи. Ето, може да видите какъв код има. Жълт в Западна България и на север от планините ще духа бурен вятър. Така че трябва да се съобразим с тази особеност на времето днес. Ще има много слънчеви часове в днешния твърде топъл ден. Максималните температури ще бъдат между 29 и 34 градуса. И ако смятате, че такива високи температури през втората половина на октомври до 34 градуса не е имало до сега, трябва да ви кажа, че ето, имало е дори два пъти. 38 градуса и половина е било през 1952 година в Горна Оряховица и през 1984 година в Плевен. Утрешния ден ще бъде също с необичайно високи температури. Утре вятърът ще отслабне, но за сметка на това, утре облачността ще се увеличи. През новата седмица температурите в началото плавно ще се понижат, но все така ще останат по-високи от обичайните за тази част на годината. Пожелавам ви едно много хубаво утро, заедно с Бесте и с Митю. Благодарим ти, Стаси. А ние вече сме в най-горещата точка в нашето студио при шеф Ники Немигенчев. Да, да, тук е. Тук е гореща точка, обаче още почвам да я грея. Така. Да, затопляш, Ники, видя ли 34 градуса днес. Ти какво ще загряваш на котлоните? Днеска бургери ще ви направя, тъй като аз съм специалист, така съм известен по софийските ширини, че правя най-добрите бургери в София. И затова днеска ни бургери ще ми направя закуска и едни бананови палачинки. Тоест все пак ще има и нещо здравословно. Да, да. Защото бургерите по-скоро се свързват с нездравословно. Не, те бургери са много здравословни. Искам да ви кажа, че говеждо Блек Ангъс, централно от Трио планина, на паш гледано, зелено. С висока мраморност. Сравнително добра мраморност за нашите ширини, така бих казал.
И има разлика, когато е хранено с трева животното и когато е с фуражи. Тогава мраморността става по-различна. Но това са други тематики. Ще правим бургери. Тук съм приготвени бриош питки. Разбира се, нямаме време днес да ги направим. Бетина, какво ти мирише? На нещо сладко. Нещо сладко? Ами, това е хубаво. Има ли захар вътре? Има малко захар, да. Бриош е задължителен да има захар. Днес това ще правим. И след малко даже едно състезание съм ви измислил за малко по-натам, да ми помогнете с нещо. Винаги сме готови да ти помогнем, да накълцаме зелето ли какво? Не, зелето трябва да е много фидно, така че с тази задача няма да ви дам, че после ще трябва да дадете ни басамат и ще кажете още най-добрите бургери, тук някакви. Да бъркаме яйца? Отново? Ще правите, да, нещо такова с яйцата, ама ще видите какво са да не издаваме. Да, кажи сега за хората, които са се подготвили пред телевизора и само чакат да заредят така трапезата. Така, зарежда. Бриош питки. Какво друго? Бриош питки. Ще правим рецепти. Те са... Едната е моя. Ще правим нещо като двоен чизбургер, само че вместо с чедър ще го направим с кашкавал. Смашт бургер, му казват... в Англия, в Америка. Тоест кефтето няма да е rare, medium rare, е тъничко. Изпечено с два соса имате... ще направим майонеза, затова ще бъркате. И двамата с Бети ще зададете майонеза от нулата. Така ви издадох. Ще направите класическа френска майонеза, както е правил Огюст Ескофие преди доста години. А има ли веган вариант на този бургер? Защото сред нашите зрители със сигурност имат такива, да, които не консумират. Този бургер, веган вариант... трудно би имал, тъй като говеждото няма своего замиме, но когато дойде за веганско, бихме го направили. Еми, на този ще трябва да направите друго кюфте. А месото няма с какво да се замени. Може да го замените да направите кюфтета от боб, леща, нахуд, картофи и така нататък. Възможно е, може да бъде вкусно, но няма да е дъбъл смаш бургер с чедър или кашкавал. Няма да е същия вкус. Да. И съм ми приготвил един корейски бургер. Корейски бургер? Да. Приготвям ви кимчи, което аз приготвям лично в моя ресторант. Ще правим кимчи коулсло. След малко ще ни обясниш какво е кимчи. Точно така. И след като вече, уважаеми зрители, се потопихме във вкусните аромати в нашата кухня, нямаме намерение да спираме до тук. Затова се пренасяме към едно място, където днес храната ще срещне изкуството. Рени Христова вече е в село Горна Бела речка, където днес ще се проведе празник на реколтата и сетивата. Рени, здравей! Добро утро! Горна Бела речка е мястото, на което човек се свързва най-бързо и най-истински със себе си, именно чрез храната. Тук обаче става дума за храна, която няма да я видите по рафтовете. Горна Бела речка е известна с козата си извара и днес кози извара ще приготви и ще донесе баба Даца. Тя е Йордана, но повечето хора я знаят като баба Даца. Това е нейната извара. Да. Как я... Ще си говори с нея на ти, защото се познаваме отдавна. Как я правиш, баба Даце, тази? Ми сварявам пресното млеко и трябва да изтине малко и след това слагам под квасата киселото млеко. Престоява 2-3 дена и след това се вари час и половина. И като изтине на другия ден, я пресеждаме и я слагаме в буркани. Некога бабите са я слагали в делови, в качета, а ние сега я правим в буркани. Ама козички имаш ли? Козички имахме преди 10 години, сега тук в селото нема никакви козички. Нема. Купуваме млекото. Откъде го купувате? От долното село. Има... Долна Бела речка. Долна Бела речка има козарник. И оттам купуваме млекото. Сега, тук има, това са чушки в мед, забележете. Това какво е, ще ни каже Мариана Асенова, която е организатор на този празник, на реколтата и сетивата. Здравейте, добро утро. Медът е изключително добър консерватор, така че всички тези бурканчета са с различни продукти, борови връхчета. Борови връхчета в какво? Също в мед ли? Единственият консервант, който е използван във всички тези бурканчета, от лютите чушки, през мащерката, през цвета от бъз с лимон, борови връхчета, а това е смокиня. Също в мед. Просто единственото, което се прави, когато се покрият с мед, е това джуркане.
което е много съществено и е много интересно да се наблюдава, защото това са естествени процеси на консервация и в зависимост от това какво слагаш, се държи по различен начин. И ето това е бъз от цвят. Знаете кога бъзът от цвят е заминал, нали? Или го варят хората на сироп, а това, ако човек може да го опита, ако дойде днес в Горна Бела речка и го опита, защото ще имаме специална дегустация, искам да кажа, че хората от Долна Бела речка, както и други местни малки производители от регион Северозапад, ще са тук днес на това място и долу в 11:30. Само храна ли ще има? Храна. Изкуство знаем, че ще има. Изкуство ще има от 3:30 нататък, защото днес стартираме първия форум в нашето читалище Изгрев 2019 за любителски съвременни изкуства. Имаме първата група любителска за съвременен танц. Ще представим нашата миниатюра, премиера. Ще има куклен театър и за малки и за големи с музика на живо и сценография на живо. Ще има концерт на Бъни и на Ралица Бежан. Ще има гранчарска работилница на живо с истинско колело гранчарско и много прекрасна, жива, истинска храна. А баба Даца ще прави извара. Баба прави извара и туршийка. И туршийка ще прави. И туршийка, да. Баба и Даца танцува. Ще оставим да видим баба Даца как ще готви и танцува. Аз ви уверявам, че Горна Бела речка е наистина вълшебно място. Уверявала съм се в това 1000 пъти. Моля ви, ако минавате насам, в никакъв случай не пропускайте това, което предстои, за да се свържете със себе си. Рени Христова от село Горна Бела речка. Много ти благодарим, Рени. Поздрави на баба Даца, да опиташ трошийката и даже да ни донесеш. Аз пък никога не съм виждал люти чушки в мед. Любопитно ми е. Люти ли са, сладки ли са, какви ще са? Нещо средно. А сега, пъзел от гори, реки и скали. Ще видим след минути в материала на нашия колега и мултимедиен репортер Владислав Цветков. Репортажът е част от съвместната телевизионна рубрика на BTV и Министерството на туризма «Да откриеш България». Но преди да ни отведе в планината, Лади ни пренася към морето. Лади, здравей, къде те намираме този път? Здравейте! След разказа на баба Даца и това, което ще се случва там, аз се намирам на един от плажовете на Южното Черноморие. Тук съм само аз, туристите вече ги няма, но мога да кажа, че цари изключителна хармония и спокойствие. Наистина, нашето Черноморие е една от даденостите, които аз бих определил като прекрасни. И особено в този сезон, за жалост не знам защо повече хора не се възползват. Но когато говоря за тази хармония и за това равновесие, аз искам да представя в поредицата източни Родопи. За мен това е едно от многото прекрасни места в България, което е не само натоварено с изключително много история, още от времето на траките, но и притежава изключителни природни дадености. Наблюдава се нещо много интересно, че след като приключва така наречения социалистически етап и идва демокрацията, икономиката се променя в региона и всъщност наблюдаваме един процес, в който всъщност природата започва да се възстановява. Нещо също, което да се заслужава да се отбележи, че в резултат на усилията на доста хора там се възстановява и биоразнообразие. На място могат да бъдат видени плешояди и не само лопатари, благородни елени. Наистина е едно забележително място. Какво да кажем и примерно за една гледка, да речем като една поляна от диви орхидеи на фона на голяма скала, където има и светилища. Въобще това, което е наистина забележително за източни Родопи, е много трудно да бъде описано, но аз ви предлагам да се пренесем на това място. Ние сме дарени с прекрасни планини. Всяка от тях е различна и носи своя дух. Така и с Родопа планина, а източни Родопи са истинска перла със своята красота и природни дадености. Източни Родопи представлява един огромен пъзел
от гори, реки, скали. И всъщност това обославя огромно биологично разнообразие и може би едно от най-хубавите места в България по отношение на животинките и растителността. Преди 15-ти години повечето от хората бяха чужденци. За наша радост в момента българите са повече. И все повече хора така се мъчат да открият тази България непозната, неизвестна. Това, което може да се види на място, е забележително. Това е и причината района да привлича туристи от цял свят, за да заснемат или наблюдават биоразнообразието в естествената му среда. Образно казано, повече са странни хора, но в крайна сметка са хора, които обичат природата. Това са хора, които искат да снимат дива природа, диви животни и обикновено това са така наречените wildlife фотографии. Но всеки иска да снима видове, които в крайна сметка където живее ги няма или пък са някакви екзотични. И специално при нас египетските лишояри са такъв вид много интересен. За съжаление, в България останаха само 28 двойки, стават все по-редки. А тук ще ви кажа нещо, което според мен е интересно. През нощта някой е проявявал любопитство. Тук се вижда отпечатък на меча лапа. За Иво Данчев като професионален фотограф, Родопа планина се превръща в място, където той решава да се завърне, за да създава чудесна фотография. Това беше моята детска мечта, да живея близо до природата, в планината. А Родопите винаги са ми били на сърцето, още повече, че моите корени идват оттам. Аз самия съм първо поколение софиянец, но корените ми се оказаха по-силни. Има много места, които са непознати. Това беше една от моите причини да ида да живея точно там, точно защото това беше едно от най-дивите места, едно от най-непознатите места и за щастие все още е. Истинските родопчани в планинските села са добри хора, които ще те посрещнат, ще те нагостят, ще те поканят да пренощуваш в тях, дори без да те познават, нещо, което ми се е случвало не един път. Те определено олицетворяват мястото, на което живеят. Аз ги обичам. Гледам, че тук даже и пчелите се гощават от тази вкусна смокиня. Това, което със сигурност може да се каже за този южен край на България, източни Родопи. Погледнете какво прекрасно нещо. Смокиня. На всичкото отгоре изключително вкусна. Истинско блаженство. Природата ни дава всичко, а в село Плевун се прави не само полезния, но и много вкусен тахан. Само изпечен, ето тук си имам една лъжица дървена. С тази лъжица взимам от Сусама. Е така колкото една супена лъжица. Слагам го на ухото и той се чува едно шумолене. Сериозно? Да, все едно ми говори. Много хора ми се смеят, но аз така го разбирам. А я чакайте сега да видим нещо. А това нещо може да се яде сега, нали? Да, разбира се, може. Той е почти готов. Опитайте. Я да го опитам. Много е вкусно, нали? Много е вкусно. И самия вкус идва от самата пещ, защото дървата са само един вид. И самия сусам е много ароматен и много вкусен за хапване. Абсолютно категорично може да се каже, че това е един изключително хубав продукт, между прочим, за който съществува един мит. Да. Хората си мислят, че когато сусама е по-грубо смлян, че всъщност нещо не е добре. А това не е вярно, нали? Не е вярно. Колкото по-грубо смлян е, толкова повече си е запазил самите качества. Няма нищо по-хубаво от това. Едно пътуване в източния Родопи да завърши тук, където е раят на сусама.
и да си похапнеш плевунска масленица. Невероятно е. Сега е време за рубриката «Младите надежди», в която ви срещаме с талантливи и успешни млади българи. В този брой Станчо Станчев ни разказва за учителя Любомир Любенов, чийто клуб по математика покори световното в Сеул, международните олимпиади и още десетки състезания. И тук е момента да кажем на Станчо, който днес е рожденник. Честит рожден ден, Станчо! Бъди жив и здрав! С пожелание от целия екип за успех! Честит рожден ден и от мен, Станчо! А кои са златните математици от Стара Загора, гледаме сега. Това не са задачи, които се учат в училищната програма. Това са задачи за олимпиади. Математиката е нещо много красиво, когато го разбираш естествено. Те са нещо повече от отбор медалисти. За тях математиката е хоби, но и любов и отдаденост. Не познават непреодолими задачи, всяко решение е въпрос на време. Те са златните математици на Любомир Любенов от Стара Загора. Радослав Балкански е един от най-заведените участници на така наречената Академия по математика на Любенов. Освен, че е носител на многобройни медали от състезания, той прославя чрез математиката и долината на розите от Казанлък в далечен Сеул, където е печелил и тежки състезания. В столицата на Южна Корея едното състезание, WMI, от което имам съответно бронзов и сребърен медал. Бронзовия ми е от разработка, която трябваше да направя. Сребърния, съответно, е от самото състезание. В началото на август, в столицата на Малайзия, Куала-Лумпур, Аймо, от него имам съответно сребърен и златен медал. Бих казал, че подготовката ми трябваше около месец и половина-два. Иван Канев владее формулите до такава степен, че за отрицателно време преодолява конкуренция от 1000 участници, като това е едва от последното му състезание, на което се явява. Бих казал, че времето, дори да е 1 час и половина, се усеща, че минава много по-бързо от 1 час математика без граница, защото трябва много повече да се фокусираш в задачите и трябва повече да знаеш формули, защото ако не ги знаеш, няма да имаш никакво време да ги решиш. Най-голямата конкуренция определено била тази година в Корея. За първи път видях толкова много души и така огромна конкуренция. Също и задачите бяха много трудни. Нямаш как се реши за толкова малко време. Самият Любомир Любенов е преподавал висша математика в най-големите университети у нас, организира големия международен турнир «Математика без граници», носител е на големи отличия от цялата страна. Винаги ми питат, бе, в Азия какво е в Азия? Ми в Азия има една формула. Трябва да знаеш 1000 формули и да се умееш в нужния момент в съответната задача, да извадиш съответната формула, за да можеш да решиш задачата в реално време. Йоан Михайлов редува решаването на задачи с вкарването на голове на футболния терен. Това, че гледа към спортните успехи, не го спира да бъде и диамантен медалист по математика. Тренировките ли по футбол са 4 или 5 в седмица, зависи от графика, който нашия треньор направи. А тук, в принцип, 1 или 2 пъти в седмицата и идва, когато има възможност. Имат ли изобщо нещо общо математиката и спорта? Не съм много сигурен. Бих казал по-скоро не. По-скоро физиката и футбола имат много по-общо. Доенът на тази скромна академия от Стара Загора е Любен Карбанов. Занимава се с математика от 10 години, а при Любенов се обучава от 5. Медалите, макар и бляскави, са само една... То не е мамаринка, но един метал, който реално не ти помага толкова много. Това, което наистина е важното от тези състезания, е това, което печелиш. Каква поука можеш да си извадиш от всяко едно състезание. В момента е 12-ти клас и вижда бъдещето си в света на финансите извън България. Вярвам, че формулата е чужбина, но решението на задачата е тук в България.
без значение в каква сфера се развиват, Радослав, Иван, Йоан, Максим и Любен, няма да напуснат света на математиката, заради връзката, която са създали помежду си. Нещо, което се предава и чрез математическите задачи, е, че човек непрекъснато трябва да търси по-доброто решение. Т.е. където и да отидат по света, трябва да търсят по-доброто решение, решението, което е полза за повечето хора. След края на техните срещи, Любенов продължава да измисли нови предизвикателства на своите златни математици. Здравейте отново след рекламите. Неведнъж през последната седмица говорихме за електронните рецепти, за антибиотици и лекарства за диабет, които доведоха до хаос. Стигна се до напрежение в здравния сектор и това на фона на лутащи се пациенти. Дали ситуацията у нас предизвика хората да търсят лекарства в съседна Турция? Мария Георгиева проверява. Здравейте от една от 70-те аптеки в Одрин, която преди минути отвори и вече обслужва първите клиенти, сред тях и българи. Особено през почивните дни много българи идват тук, за да си закупят лекарства. Причините са няколко. На първо място, тук в Турция българите откриват много от медикаментите, които липсват на българския пазар. На второ място, цената. Макар че през последните месеци в Турция лекарствата поскъпнаха, все още много от тях са много по-евтини, отколкото на българския пазар. Пример ви давам с тази ампула, в която има болкоуспокоително лекарство. Тук тази ампула струва 4 лева, докато у нас в България е над 10 лева. Към момента обаче тук няма засилен интерес от страна на българи за закупуване на антибиотици. Темата, знаете, стана много актуална през тази седмица, след като антибиотиците вече у нас се издават задължително с електронна рецепта. Тук има също правила при продажбата на антибиотик. Най-важното е, че трябва и тук да имате рецепта, но тя може да бъде и хартиена. Български рецепти се признават в аптеките в Одрин. Единственото условие обаче е те да бъдат издадени в месеца, в който пазарувате лекарството от тук. Разбира се, има и брой в ограничение в броя на медикаментите, които може да закупите. Няма как с една рецепта за антибиотик да си купите няколко опаковки. Колкото са изписани, толкова ще ви продадат. Мария, благодарим ти за тази информация. Оказва се, че българите пътуват до съседни страни, за да си набавят по-евтини лекарства. А сега за електронната рецепта, за хаоса в системата, лутащите се пациенти. Сега ще говорим с нашия гост, личния лекар Деница Даскалова. Здравейте! Здравейте и добро утро на вашите зрители! Добро утро, доктор Даскалова. Кажете ни първо за това, което видяхме, за този лекарствен туризъм в чужбина. Как си обяснявате това, че българи хорят в съседна Турция да си купуват по-евтини лекарства? Това е свободата като цяло. Имаме възможността да купуваме лекарства, които лично според мен не са налични в България. По-скоро това е причината. И нашите пациенти си ги намират зад граница. Имаме много регистрирани лекарства, които в момента липсват в нашата търговска мрежа. И поради тази причина се налага те да си ги закупуват по такива механизми, пътувайки извън граница. Особено в периодите, в които има особено така повишено търсене на определени групи медикаменти, както мога да дам за пример, беше миналата година по време на сезона на острите респираторни заболявания. Редица лекарства, които се използваха за лечение на дихателни инфекции, свършиха. И всъщност хората намираха начин да се заредят с лекарства, с които да могат да се лекуват. Тоест тези, които имат хронични заболявания, например, прибягват до подобна практика? Включително и тези, които имат хронични заболявания. Имаше изчерпване и на лекарства за диабет, знаете, също. Терапията не може да бъде спряна.
Вашите пациенти съобщават ли за проблеми при отпускането на антибиотици и лекарства за диабет, предвид новата промяна, че те се отпускат задължително само с електронна рецепта? Само с електронна рецепта от 16 октомври. Наистина настана хаос. Както каза един ваш колега, много ми хареса неговия израз. Малко се прави буря в капка вода. Бих казала по-скоро, че хаоса си го създадахме сами ние, защото чакахме до последно. Ако и ние, лекарите ли имате предвид? Или? Ами ние в здравния сектор. Ние всички в здравния сектор. Защото на практика възможността за изписване на обикновена бяла рецепта в електронен вариант, ние имаме тази възможност повече от 6 месеца. Въпросът е, че никой не го правеше. Аз лично имам инсталирано приложението за изписване на електронна рецепта още през март, което е активно. Можех да го направя, пробвала съм неколкократно. Единични рецепти бяха видяни, но като цяло системата не е напълно неподготвена. Тоест, базата, основата се създаде, ние чакахме до последния момент и разбира се, когато нещата се случват в последният момент, настъпва този хаос. Нали, нямаме ето тези сега грешки, които се откриват, пропуски, нали, при изписване на системата на лекарствата, рутината, която ние все още не сме придобили. Това се отразява върху бързината и ефикасността, с която се отпускат рецепти. И все пак, връщат ли се при вас ваши пациенти, които казват, изпишете ми друго лекарство, не мога да си купя това заради електронна рецепта? Не, на мен лично не ми се е случвало. Случвало ми се да се върне пациент, който да каже, докторе, не мога да намеря съответното лекарство, което вие сте ми изписали. Може ли да го заменим с друго? Нали, тогава, това се е случвало, разбира се, тогава, когато работехме и с бели рецепти. Нали, не е прецедент. А трябва ли да можете да изписвате и на бяла рецепта лекарствения продукт? В случая за диабет или антибиотик? Аз лично ще изразя своето мнение. Не бих направила крачка назад. По-скоро смятам, че това е бъдещето. Започнали сме от клиновидното писмо, минали сме през хартията. Сега работим с нули единици. Няма нищо лошо информацията за здравето на пациента, неговите консултации, неговите рецепти, всички да бъдат унифицирани, качени на едно единствено място, където вие ще може да си го виждате. Ние като лекари, когато дойдете на консултация при нас, ще можем да виждам какво ви е изписано. Освен това, контролът е изключително добър. Тогава няма да може да има, нали, продаване на медикаменти, които са по лекарско предписание, без да има такова. Тоест, вие по-скоро подкрепяте тези... Аз подкрепям, да, електронната рецепта, бяла. В последните дни слушаме така един разнобой между фармацевтичния съюз, лекарския съюз, един сблъсък на... За мен системата върви чудесно. Стига да сме достатъчно подготвени да работим с нея. Оказва се, че когато ние не сме тренирали и като лекари, и от другата страна, нали, аптеките, ще имаме затруднения, но се надявам те да се изчистят. Кажете само накратко какво може да се подобри, защото вчера професор Хинков, здравния министър, каза, до две седмици решаваме проблема с електронните рецепти. Какво може да се подобри там в тази система от вашия опит и практика? Ами, разбрах, че сега основният проблем е в това, че едно и също лекарство, аз никога не съм го знаела това като лекар, защото моята работа, когато вие дойдете в моя кабинет, аз да ви дам смятаното от мен най-добро лечение за вас. Никога не съм знаела, примерно, че най-доброто от мен лечение можете да си го закупите по няколко, всъщност то се внася от различни доставчици, вие може да си го закупите според това, кой доставчик го е внесъл. Аз никога не съм знаела, че има такъв проблем, например. Сега това нещо излезе наяве, но това е работа на Министерството, на фармацевтичния сектор, които трябва да си изчистят тези неясноти, за да може свободно това, което аз съм решила, че е най-добро за вас, вие да си го закупите. Според вас има ли зависимости от страна на аптеките към определени фирми фармацевтични? Тоест, ако вие изпишете, да кажем, едно лекарство и в аптеката фармацевта казва, ето има по-евтин вариант, ако искате си купете него, но по-скъп вариант, извинете, ако искате си купете него като заместител. Аз мога да нося отговорност за това, което аз решавам, че е най-добро за пациента. Моите пациенти са предупредени, че всъщност трябва да изпълнят рецептата във варианта, който аз съм дала. Ако има някакво разногласие в аптеката по отношение на това, което аз съм изписала, съм ги посъветвала те да се свързват с мен, за да уточняваме, защото наистина възможно е да изпиша нещо, което към момента не е налично, свършила, чакаме нов достав. Случват се такива неща, дори с бялата рецепта, когато беше. Но, честно казано, нали, предпочитам аз да съм човека, който ще замени лекарството от едно с друго, ако той има някаква липса, отколкото, нали, да...
се случва това в аптеката по осмотрение на... не по мое желание. Започна вакцинацията срещу грип, безплатната за възрастни хора. Какво се случва в вашия кабинет? Има ли голям наплив от желаещи? Ще стигнат ли ваксините? Много приятно съм изненадана от така желанието на хората тази година да се вакцинират срещу сезонен грип. Тази година се подсигуриха два пъти повече безплатни ваксини по програма за възрастното население на 65 години. Проактивно си ги търсят. Вече са наясно, че има такава програма. Така че надявам се ваксините да стигнат, да е добро разпределението им в страната, нали? В смисъл да няма зони, в които да се изчерпат и да няма, пък да има други зони, в които да останат, така че да успеем ние да реализираме всичко необходимо и да обхванем всички желаещи. На прага на зимния сезон, от какво най-често боледуват в момента вашите пациенти? Какви респираторни заболявания? Стандартните респираторни заболявания, които са за сезона, с кашлица, с хрема, с температура. В интерес на истината, последните 10 дена повече стомашно-чревен вирус, който ме изненада, аз го чаках август, той дойде края на октомври. Закъснял летен вирус се появи. Закъснял, но това избутва всички останали заболявания на там малко в сезона, така че примерно може би към декември ще имаме повече кашлици, грипа ще дойде януари-февруари. А за COVID-19? COVID-19 си върви целогодишно. Наистина с захладняването, събирането на хората в закрити колективи, училища, детски градини. Така доста се увеличиха случаите. Може би процента стигна 15-16 от доказаните проби, защото знаем, че скритата заболеваемост е много по-голяма. И COVID-а си върви, той също се увеличи значително. Така предполагам, че може би, както и математиците следя, дават прогноза, към средата на октомври ще бъдем в неговия пик. Тук искам да спомена, че паралелно с вакцинацията за грип сезонната, така има и силно повишен интерес към вакцинацията срещу COVID-19 с новата модифицирана ваксина, която е срещу сега новите щамове на Омикрон, Ерис и Пирола. А има ли нови симптоми, които съпътстват тези подварианти? Ами, честно казано, може би по-скоро не. Евентуално така появата на конюнктивит може би е единственото малко по-различно, което наблюдаваме. Е възпаление на окото. Предимно в детската възраст. И така. А предимно заболелите са деца или има и доста възрастни? Не, има и доста възрастни, но има доста заболели деца. Сега децата са доста нативни, особено в кърмаческата възраст до една година. Нативни означава, че те не са срещали никакви вируси до сега. Ние като общество ще станат близо 4 години си живеем с коронавируса. Малко или много се приобщихме към него, докато бебетата го срещат за първи път и в интерес на истината при тях така протича една идея с по-остра симптоматика. Благодарим ви за този разговор, наистина полезен и за нас, и за нашите зрители. А сега се прехвърляме към времето и Стаси Цалова, която ще ни каже дали е подходящо то за разходки днес. Здравейте! Показвам ви кадри от Витоша, защото съм на мястото, където тече сега изложбата Витоша, планината, която дава живот. Тя ще продължи само още няколко дни тук в района на НДК. Също сега тук край НДК се подрежда шатрите на фестивала на Бесарабските българи днес и утре. И защо пълно е с всякакви събития сега през октомври, само че днешния ден ще бъде ветровит в Западна България. На север от планините важи жълт код, засилен и бурен вятър, особено в планините. Днес имаше ураганен вятър на Мургаш и на Черни връх. Във Враца през нощта вятърът беше с пориви до 100 км в час, но там утрото е много топло. Изобщо целият ден ще бъде много топъл. Максималните температури днес ще бъдат между 29 и 34 градуса. Ще имаме много слънчеви часове в днешния ветровит ден. Утре вятърът ще започне да отслабва, но утре облаците ще се увеличат, ще бъде почти без валежи. В началото на новата седмица температурите слабо ще се понижат, но все още ще останат по-високи от обичайните за тази част на годината. Тази събота продължава. Останете с нас!
Ние сме обратно в студиото. При нас все още е доктор Даскалова. Доктор Даскалова, последен въпрос, с който предлагам и да се пренесем към нашия шеф-готвач. Помага ли храната за това да се предпазим от вирусите? Това е едно от основните средства, които ни предпазва от вирусите, защото здравословното, богатото хранене на разнообразни хранителни продукти дава на възможност на организма да набавим всички необходими неща, които ни трябват, за да може организма да изгради защитата. Много плодове, много зеленчуци. Да видим, какво ще може да изградим защитата с храната на Ники. Ники Неми Генчев тук при нас. Дали да, ще можем с това, което днес той готви, да защитим организма си. Да. На пръв поглед, как ви се струва? Много вкусно. И мирише вкусно. Здравословно ли? Заповядайте от тази страна. От тази, да. Може би не е точно, но... Не, защо? Здравословно е. Има белтачини, има зеленчуци, има плод, да. Има въглехидрат. Кои храни, например, бихте препоръчали точно преди сезона на гриповете, на грип и на COVID, така че съвсем да защитим имунната си Абсолютно система? Абсолютно разнообразно хранене, за да можем да набавяме всички необходими микро-макроелементи, витамини по естествен път. Хубаво е плодовете да се ядат сурови, за да се набавят естествените фибри. Част от витамините, знаем, са термолабилни, за да ги придобиваме в естествен вид. Е хубаво да ги поемаме в суровите плодове и зеленчуци. Така че... повече плодове, зеленчуци, сурови. Да. Много месо хора, за белтъчини. Пият по... или по-точно си хапват по едно лимонче рано сутрин на гладно. Много витамин С поемат. Така или е. Топла вода с лимон. Да. Това за какво помага? Това помага за добра перисталтика. Но и детокс, предполагам. Разбира се, и детокс. Когато имаме добра перисталтика, имаме добър детокс. А киселина на гладно не е ли вредно? Киселина на гладно зависи как я приемаме, колко на гладно. Нали, смисъл рано сутринта. Какво разбира? Нещо. Което лимон. Първо... Да. Лимон. Първо нещо лимон на закуска. Мене малко ми е в стомаха, като го караме в системата. Ти какво правиш сега в момента? Това е карамелче мите. Карамел за бургер? Не, едно сладко правим с две бананови палачинки, за които споменах. Ще имаме едно сладко от карамелизирано сладко с банани. Тоест карамел и банани на едно. Здравословното го убихме. Здравословното го убихме, но пък стана много хубаво. Вкусно. Да, вкусно, малко масъце ще има вътре. Така, виж какво хубаво кихлибарено стана. Така, друго, с какво следва след това, което ще направиш? И аз не ме сбърка, тук има бананчета, два банана. В случая тази рецепта е подходяща, като почва да ви превтасват бананите. И даже е по-подходяща, защото са още по-сладки. И вече почвате да има така карамелен вкус и смесвате две неща. Вместо да ги свърлите, правите едно сладко такова, затваря се, слагате го да се превари за 5 минути на котлона в водичка и после... сте затворили, сте спасили бананите, имате хубаво сладко за децата в неделя сутрин. А доктор Даскалова, сладкото повдига най-малкото нашето настроение, нали така? Точно така и е храна за мозъка. Точно така. Която... Без захар аз мога да кажа отлично, тъй като аз съм по 6 месеца в годината на диета и примерно захар в суровата и форма не съм ял над 5 месеца. И просто когато липсва захар под каква да е форма в организма, спираш да мислиш. Не е много бърза мисълта. Митю знае, защото му звъна през... 2 часа, бе, мите, тук един ключ оставих там за лишка. Слушам се да забравя от време на време. А ние, за да не забравяме, уважаеми зрители, че времето си е време, вижте сега рекламите. В тази събота очаквайте. Новата война, ивицата Газа и светът в очакване на неизбежното, коментират журналистът Мохамед Халаф и бившият заместник външен министър Любомир Кючуков. 105 дни на вода, 4444 морски мили в Атлантика. Стефани Максим Иванови с номинация Будители на десетилетието. На среща Петя Дикова, живот като на кино, Мария Конакчиева. Виктория и Кевин, които делят сцена с Риана, Дженифър Лопес, Джастин Бибър и Джанет Джексън. Графа. Животът е музика. Музиката е живот.